ще го направи. Влиза вътре, Марти! Кое? Вече съм снежната. О, свети ми слънцето, я затвори. Вече съм снежната кралица. Ще ми да пукаш Шанела, бе! Извинявам се. Мали. Затова се кара бавно и му плаща. Кажи! Снимам. Аре, карай! В смисъл да И го... нещо карай. Да го пребие оня, не? Ти пък няма да снимаш. То дори да затова, прави настрани да... затова, между другото, с такива снеговете отстрани. Заради това качение. Вече са много добри. Кой снимаш сега? Окей, още веднъж. Снимаш Форда. Снимам Снегорина. Снегорина е много важно. Агромакс. Който не прави нищо. Да. А той си пише във Фейсбук. Той си във Фейсбук, да. Роби си. То Снегорина е... Доста... То е жук. А Русет ще пребия! Това ли как метна по Субарото, батата панара? Русна се преназлесе вече. Държаш си как това не вземаш на коята и си не вземаш всичко. Значи не фърля го толкова. Не, ще смениме Форда с някаква друга гледка. Да, верно. Цел Форд. Защото само на нашото път но има сняг, между другото. Спираме! Вече нещо. Виж как снега се захванала, че виж. Бе, защо ми пъскаш по екрана? Вода. Чисти ти телефона. Чистиш ми екрана. Аре, welcome in Банско! Не знам дали мога да доближа. Да кажем юху! Аз как, айде! The Cook. The Night Cook. О, Благоевград. Айде кифли и кифлоци. Да ви снимам. Томир, пейс! И аз. Чакай да се снимам. Чакай, че Марти ще поведе. Това лето отдолу хора, абсолютно. Марти, кажи нещо. Лето. Кажи нещо на камерата. Помагай! Срамно е. Айде, добре дошли. Чакай. По коя телевизия ще ме дадат? Чакай сега.